Манастирски ливади Запад, в най-хубавата част на квартала, на улица Генерал Стефан Тошев. Подобни оферти не излизат всеки ден. Ще го повторя пак. Подобни оферти не излизат всеки ден. Защо го твърдя? Елата да ви покажа. Още от входа се усеща мащаба на апартамента. Огромен хол, простор, светлина и възможност за индивидуално оформление. Плавно навлизаме в обширна трапезария с кухненска част. През една от многото врати излизаме, за да ви покажа останалата част от апартамента. Спалня номер 1 и спалня номер 2. Мокро помещение и склад. Мислите, че свършихме? Не, едва по средата сме. Елате да ви покажа. Спалня номер 3, а може би кабинет. И сега баня номер... Изтървахим края. Поредното мокро помещение с тоалетна за гости. Поредната спалня, родителска, с самостоятелно санитарно поло. Към всяко помещение има балкон. Освен като перфектният семейен дом, имотът може да бъде използван и за инвестиция. Може да бъде разделен на два отделни апартамента, двустаен и тристаен. Към апартамента се предлага и гараж, както и мазе с квадратура от 40 квадратни метра. Oh my God! А сега чуйте внимателно. 220 квадрата с 40 квадрата мазе за 424 000 евро. Обадете ми се, ще ви го покажа лично.